Здравейте и добре дошли отново в моят канал. Честита нова година! Това е първото видео за новата година. Здравей, Бела! И а, днес ще ви покажа какво получих за коледа. А, може би закъснявам с това видео, защото аз изобщо се чудех дали да правя такова видео. Но а, аз обичам да снимам такива видеа, вие обичате да гледате такива видеа и мисля да го комбинирам с... А, Малко като ви разказвам в процеса на показване на нещата, какви са плановете ми за канала. Те вече са задвижени, така че се надявам да няма непредвидени отлагания този път. Успоредно ще си говорим с едното, с другото. Правила съм си малка декорация фонова отзад, за да има някакво разчупване. Освен какво получих за коледа, ще си призная, че някои от подаръците съм си ги направила от мен за мен. Ще ви покажа всъщност какво си взе. И от пътуването ни с сестра ми в Европа по време на Влогмас, така че ще е смесено видео с придобивки от пътуването. и... Тоест, да, това са вид коледни подаръци, така че а, да започваме. започваме с две чанти, които си купих за себе си за коледа от а, Primark. Вижте колко са сладки и бяха. 10 лева, нещо такова. Даже не знам дали имаха... Да, нещо... Абе, май бяха 10 евро. Но в общи линии са доста ефтини за чантички. Те сега и производството им не е, не знам си какво. Но а, пък а, са готин аксесуар. За... Имам... Всъщност тази си я взех защото имам такива обувки и ще се връзват идеално с обувките. А тази я взех просто защото има много сини неща и ми харесва, че е елегантна. Аз нямам такова чанта и ще ми се връзва на доста неща, затова си я взех. Същите взех и за сестра ми, обикновено така правя, като, като сме с сестра ми особено заедно някъде и си харесваме и двете нещо и не върви да си го взема сама и нея да оставя, просто е така. А, да, може да кажете, тя вече не е малка, може и сама, така е, съгласна съм, но със сигурност тя не е малка и със сигурност тя иска да си е самостоятелна и сама се стреми към това. Не е някакво разглезено момиченце, което чака се кака и да я оправи, и да я уреди, и да изземе нещо. Но просто аз като нейна по-голяма сестра, която може да се каже, че съм я отглеждала успоредно с нашите, защото съм участвала активно в процеса на възпитание, на отглеждане и я чувствам повече като се чувствам повече като нейн родител, отколкото като нейна сестра, защото все пак и разликата ни не е една или две години. В този дух, когато си доставям удоволствие на себе си, ми е гузно, че първо не съм доставила удоволствие на детенцето си, тъй, защото така си чувствам един ден, като имам деца, винаги, приоритета ще самите. И в случая сега тя е така, а не защото вече е голяма и аз не мога да приема, че е пораснала. Напротив, тя си е пораснала млада дама. Просто. Когато си отгледаш някой, си го гледаш по различен начин цял живот. Та докато имам възможност, ще й доставям на нея радост и щастие, а тя винаги го оценява, затова и го правя с такова голямо удоволствие. Следващото нещо, което си взех от пътуването ни за коледа е тази рокля на Бершка. Решихме да си купим по нещо от бершка. Знам, че ги има и тук. Но, по принцип дори избягвам да влизам в тези магазини, макар че има някои стоки, които са различни, защото за различните пазари, пазари знаете, че някога има стоки, които се различават. Тази рокля я има в България, но тогава просто така ми дойде и харесахме си по една рокля с сестра ми и си взехме. Аз си взех тази, тя си взе друга. Малко е късичка, аз не съм свикнала на такива къси дължини, Честно казано, обичам така като съм седнала, да съм седнала върху роклята, а не да съм се седнала на дупето с извинение, защото а, се чувствам твърде разголена, но с черен чорапогашник, с къси панталонки, такива боксерки, каквито си съм се запасила за танците, а, се подсигурявам и се чувствам спокойна. Въпреки че нищо не се вижда, всичко е покрито, просто ми идва една идея по-къса, но пък е много сладичка, има банели. Ето тук. И си викам, защо не. Имам още една покупка. Явно съм тръгнала подред да ги карам. За... От мен за мен за коледа. Изкарах си с него от Мастрих нататък почти през цялото време, защото много топли. Загръщаш се като юрган с него и не го мислиш изобщо. Много ми харесват цвета. Аз още като отидохме в а, Нидерландия, си казах, че искам да си взема такова яке, защото сестра ми има такива якета, аз нямах такива якета, понеже по принцип се нося по-елегантно и съм си взела повече елегантни дрехи, но при положение, че умряхме от студ и аз си изкарах три дни с нейното едното от якетата и си казах, вземам си и аз такъв тип яке. И видях една девойка по време на разходката е ни с такова яки викам: ето, точно такъв цвят искам, защото и на русото ми отива, на дрехите ми отива и дължината е готина с да се разкроява. А бех, харесна ми много. И точно малко по-късно го виждам на витрината едно към едно и си взех от едно магазинче там. Тук много трудно ще ви го покажа, но вие вече го видяхте на снимката, така че ще ви покажа една джунджурийка. Ние си взехме и още неща от Primark. Зех си лента за очи, едни щипки, които не оставят следи по косата. Такива дреболии няма да ви показвам, но ще ви покажа една дреболия, защото много ми хареса. А, това е душ гел, който имитира шампанско. Uh, Взех и на няколко мои приятелки и на сестра ми, за да. Uh, и така, защото смятам, че е готин подарък. Uh, дори ако бяхме отишли по-рано, преди пижама партито, щях да купя на момичетата за пижама партито, защото е много сладко да го сложиш като uh, част от подарък, като мини подаръче. И. Uh, да, много, много готини такива древни неща, които имат малко по-различна визия, по-интересна, да са добавка към някакво подарче. И покрай тях си взех и за себе си, защото ми хареса и да, дужгел. Дужгел като дужгел, но е интересно поднесен. А, мисля, че са покупките, които си направих от пътуването. Аз обикновено, като ходя по пътувания, си купувам основно не, подаръци, а, било то най-вече за сестра ми. А, и аз ви разказах всъщност в влогомас, че. Основно на нея купувам подаръци, и на близките си, и на приятели, на, на родителите си. А, в този случай повече а, зали, ние бяхме заедно, така че вземах всичко по две общо взето за мен, за нея и а, подаръци. Купихме и това е. Съм купувала на себе си не знам си какви неща. Те повечето пари заминаха за пъти за нощувки и за ядене. Много пари отидоха за. Я... Между другото, аз ви съм ви обещала, че ще има видео, ето това е момента, тук е момента да обявя. Обещала съм ви, че ще има видео, в което ви разказвам цялата организация по пътуването, с разходи, премеждия, подготовка, всичко, общо взето. Такова видео ще има, няма обаче да е в този канал, защото... <рък> Стартирам другата седмица нов канал. За него ви говоря от две години сигурно и все се отказвам, защото по една или друга причина решавам, не, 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 а, няма, няма да е по-добре да има отделен канал, много ще е трудно да менажирам втори канал. Аз с този не съм толкова редовна, пък какво остава да имам втори? А, хора, които се занимават нали, с YouTube ми. Препоръчаха, че е по-добре да си правя всичко в този канал, а вече хората си подбират какви видеа им се гледат, и съм съгласна с това, но вътрешното ми чувство е, че искам да направя този втори канал. Не казвам, че ще съм редовна, не казвам, че ще имам някакъв график накачване или че ще всяка седмица, примерно, но... Някак си една малка мечта ми е откакто имам дори този канал да имам отделен канал за пътувания, за дори за история, просто за такива теми, които са по-любознателни, да кажем, и са ми интересни на мен, за които аз обичам да чета, да гледам документални филми и като пътувам, нали, да, да изучавам. А, и някак си този канал съм го насочила повече с развлекателна част, въпреки, че тук също някога споделям полезна информация относно, нали, дестинации и така нататък, но а, винаги наклона е повече развлекателен, с по-несериозно, -нали така да кажем, съдържание и а, това отчитам, че отказва някакви хора, които пък предпочитат повече полезна информация и много ми се иска да разделя съдържанието и да имам канал, в който да качвам основно полезни неща и хората, които искат да влязат и да си намерят полезното за тях, да, да си го намерят там, а не да гледат как с сестрами, примерно, се хихикаме нещо, пеем си песнички и така нататък. Тук... Искам да си запазя този дух, защото ви предаваме настроение, което смятам, че е заразно под една или друга форма и да си има този лежерен елемент, докато там е по-скоро изцяло с информативна цел. И а, още като тръгвахме на това пътешествие, бях решила, че това ще е старта на канала, това пътуване, в което ще ви разкажа. А, подготовката и организацията за пътуване в Европа по коледа. Това ще е насочеността на видеото. Сега ние в случая трябваше много експедитивно да обиколим за малко дни много дестинации, за да покрием плана а, всеки ден от Влогмас на различен коледен базар, но идеята на организацията си е същата. Няма по-различно. Нали, единствената разлика че разходите ще са по-различни, ако оставате по-дълго време на различните дестинации. А, и това е. С, с това видео ще открием новия канал. Той вече е активен, защото просто го има отдавна. Аз съм го направила от една година, даже ако не и повече. И стои така, просто защото не съм се престрашила да кача първото видео, защото си викам кача ли едно видео? А, то после ще мине много време, докато кача второ видео. А, не искам да се обвързвам с време. Просто, когато получа вдъхновение, когато пътувам някъде, а, ще се... ще се опитвам да създавам двойно съдържание. Едното да си е развлекателно, лежерно, в мой стил, тук, от фестивали и така нататък. А в другото, в другия канал да е... Организационно, информативно и полезно. Канала се казва Йовояш. Ето тук ще го видите. Много благодаря за съдействието с името на Дени Ковачева. То, пак казвам, преди повече от година ми го препоръча. Аз дори бях пуснала анкета с предложения за име. Много хора ми дадоха различни предложения, но това най-много ми хареса, защото е. Тематично нали, за пътувания, и от друга страна има моето име включено в него. Направих си лого и стои така. Този канал празен. Даже има някакви последователи, защото мисля, че преди това. Uh, това мисля, че беше резервният ми профил, когато ми бяха хакнали този 2018. -та. И така си стоеше този профил и реших просто да го използвам. Та uh, да, така, в този канал, другата седмица, по някое време, аз ще го обявя на стори в Instagram, ще кача видеото с организацията по пътуването. Това е новината, това е подарка, който си направих на себе си. Uh, не обещавам да съм редовна, но със сигурност, когато пътувам някъде, ще документирам там организация исторически забележителности, интересни места, които може да посетите, места за хапване. Искам и се дори да вкарам и такива по- любознателни видеа, защото аз чета много книги за историята на различни държави, интересни факти и така нататък. Няма да е като класациите на Клашер на, на и на IDBG, защото ам, интересни съм и аз ги гледам, но за мен класациите са по-скоро информация, която за момент минава казваше, о, колко интересно и заминава и не остава в а, времето по никакъв начин или едно-две неща да се запомнят, докато когато информацията е синтезирана и като една цяла свързана история, тя се запазва в по-голям процент а, от съдържанието в мозъците ни, така че по-скоро ми се иска да го направя тип разказвателна част и а, да, а, това е, на мен историята ми е много интересна, не съм експерт в никакъв случай, защото и не съм седнала да го уча, да изучавам, а по-скоро си чета книги за, раз, за развлечение, така да кажем, и така ми се запометяват някакви неща. А, та в този ред на мисли а, това ще е горе-долу съдържанието а, в а, новия канал. Това е за оповестяването. Това е също, може да се каже, както казах, подарък, който съм си направила за себе си. А, сега. Ще ви покажа три спортни екипа, които са ни подарък от нашите и на мен и на сестра ми за коледа, но те ни ги дадоха по-рано заради пътуването ни. Дадоха ни ги, за да може да си пътуваме с топли дрехи. И ние сме много благодарни за това, защото беше страхотно решение. Аз нямам почти никакви спортни екипи, имам две долнища, Даже с тях се изкарах къщата на инфуенсарите, защото просто не нося спортни дрехи. И другото са ми само клинчета, които е естествено за зимни условия и непредвидени, каквито бяха тези в пътуването ни, не е много удачно. И тези спортни екипи ни дойдоха идеално, защото си бяхме топло облечени през цялото време. Благодарим, мама и тате. Това е бежов цвят. Така изглежда. Мисля, че са от Little Black Dress, ако не се лъжа. Да. Идрите са в размер S. Ще ви ги покажа а, и как са облечени. Ватирани са отвътре, гледайте. Топла работа. И ето го другия. Този не съм го носила с етикетче. Даже мога да ви кажа. Струва 69 лева. Той е с отрязана така буска, но сестра ми примерно, тя си го беше взела и си го носеше с боди отдолу, така че си беше супер. Но това бежово е страхотен цвят и си ходи с косата ми и а, мисля да си го ползвам сега като за студи, защото то в момента зима много нямаме и аз си нося пак тънките дрехи, но очаквам аз а, края на януари, началото на февруари или дори началото на март да си е студеничко, затова ще си влязат и те сериозно в употреба. Отново ватиран. Това, което много ми харесва на този комплект е, че има, вижте колко сладко спортно бюстие. И сега ще кажете, ама много опази от зимата, но всъщност той си има още една част и това си е свичър. Така че ние си го носихме долнище с пол с полу и отгоре с ето този свичър, който отново е ватиран и си топлеше доста, но а, това бюстиенце е много готино и за, дори за времето сега, отгоре с жилетка и с някаква грейка или такова широко яке. И любимият ми Uh, комплект от трите, това е Белия, много исках спортен бял комплект. И всъщност от тук се започна всичко. Uh, ето така, изглежда с висока талия, широк ластик. На мен снимката от Брати слаба ми е дори с него, защото просто много ми хареса. Много е мекичък, вие може да видите материята, чакайте да фокусира. Много е мекичък и uh, много ми харесват широките ластици, много удобен, изключително много топли. Ето го и горнището и това, което ми харесва в горнището е отново широки еластик, който тук така си се а, си подчертава талията. Мамо, тате, благодарим за тези топли дрехи за нашето пътуване. Следващия подарък е ето тази блузка от Тали която е изрязана отново и ето тук с, този, а, с а, тази връвка се набира спрямо Предпочитанията, дали да е по-изрязан или по. А, дали, да, дали да е по-изрязан или да е по-спуснат, страхотна мека материя. Много мекичка, много удобна. Аз вече си я носих няколко пъти и е просто а, страхотна. Много ми е стил 2003 24 даже аз си я нося с а, такива разкроени дънки чарлстон, защото това са ми любимите. С висока талия и е. Много, много, много е сладичка, много сладко стои. Следващия подарък е от Кари и а, това е, ето тази чашка, коледна. Тя ми подари всъщност цяла труба и на мен и на Норито, като идваше на, на пижама партито. Много сладка чашка с капача, още не съм си я използвала, защото ми е жал, но този зимата ще свърши, трябва да си, я, да си я използвам. Както и ръкавички, вижте колко... Колко сладки бели ръкавички? Много сладко. А, сладки неща, шоколади, естествено кари. А, и още сто други неща, сложени в едно чорапче, беше много сладко. Трябваше да ви го снимам по-рано. Ама аз вече съм ги наредила нещата. Някои вече дори са изядени. И, и, и така, дори на кученцата беше взела миличката много сладко. И един орнамент за елха с конче, просто. Много-много благодаря, Кари. С тези пантовки на мечета, имам чувството, че бела и ярче. Още не съм ги носила, а, но изглеждат много мекички и са много сладки. А, имам чувството, че бела ярче ще си ги харесат за приятели, а, но много са готини. <laughs> Даже още сега ще си ги обуя, защото вижте колко са мекички. Много са сладки. Забравих да ви покажа от Victoria's Secret си взех ето тази пижама. Норито си взе същата. Ето така изглежда. С къс ръкав. И е в черно и има инициалите на Victoria's Secret. Аз много исках да си взема от тази, която е с точките, но, съжаление, тази серия вече не се предлага. Исках да си взема и такъв се, защото много ми харесва просто а, дизайна, но вече няма от нея. И с къси панталонки. Аз не обичам много дълги пижами. Имам една на Виктория Secret и, а, честно казано, вече не я нося. Нося си я извкъщи, защото обичам да спя с малко по-тънки дрехи и а, да се завивам с много дебел юрган. И, и си спя с нощнички, с. А, Къси пижамки дори през зимата и тази е много много сладка. Дори откакто имам парно, да ви се похваля, вече ни пуснаха парното тук. -тук. А, си е, някога си я е нося дори в къщи, защото е много, много стилна, много елегантна. Следващия подарък. Отново от приятелка Агата Кристи, <laughs> а, обожавам, обожавам, обожавам книги. Знаете, че обожавам Агата Кристи. Моите приятели също ме познават. Невенка, тя беше на пижама партито, е имала снимка на а, библиотеката ми и, е, и се е сетила и е доближила, за да види какви книги имам на Агата Кристи, за да ми избере книга, която нямам. Толкова мило, много ти благодаря. Колко е, много е мило, когато приятелите ти мислят такива неща и, и се стараят да ти, да ти доставят удоволствие и радост. Много-много-много благодаря, Невенка. Със сигурност я нямам и със сигурност ще си я прочета още този месец, защото съм си поставила за цел да чета повече книги а, тази година от обикновената, защото последните няколко месеца, честно казано, съм се занемарила малко а, четенето. Почнах да залагам особено тук последните няколко дни на филми, защото нещо не ми се четеше и викам нещо поне да ме разсейва. Но филмите не могат да ми доставят такова удоволствие, каквото книгите да не са толкова задълбочени и не ангажират толкова съзнанието, поне тези, на които аз попадам. Така че ще си се върна пак към четивото. И това красиво през папие от English Home. Много благодаря, Невенка, за моето кътче, кафе кътче е страхотно и като си имам гости, като им сервирам така сладки неща на, по почай, е страхотна декорация за маса с кекшче. Много нежно. И ето тази лавандулово лилава кърпа, която е толкова мекичка на English Home. Кърпите са страхотни. Просто много благодаря. Винаги оцелва невенка с, с подаръците на 100%. Следващото нещо е отново книга, така като съм почнала с книгите. Това е Как открихме света. Тази поредица от книги много ми харесва, защото са написани, написани много увлекателно, с много красиви иллюстрации. Като страниците им миришат на, на тези. Енциклопедии, които преди си купувахме, където събирахме поредици, ако си спомняте. Лоли, опознай с Лоли, имаше точно и такива. Точно така, на, на красива енциклопедия. Много обичах енциклопедия още от малка. Всъщност, аз на енциклопедии се научих да чета, когато бях на три. А, спомням си идеално, въпреки че съм била малка, не знам как имам такива спомени, но си спомням как седях в дядо, на креслото му в тях и а, отваряхме енциклопедии за света, старогръцки легенди и митове и на тези книги дядо ме научи да чета, когато бях на 3 и си го спомням като картинка просто. А, много красива книга. С, а, много интересно са написани а, тези, а, тази поредица от книги и я препоръчвам, а, даже отново в духа на, на предстоящия канал, със сигурност ще си харесам а, теми, които да я развия и в такъв дух много искам да правя видеа, защото чета много за тези неща и дори за себе си, дето се вика, не мога да запомня абсолютно цялото съдържание и като си го преработя, за да го преразкажа, се запомня по-добре, така че съм много вдъхновена. И да, такива книги много обичам. Като цяло обожавам, обожавам подаръци, книги. А, не, Дори не толкова, защото обичам книгите, а, защото аз, нали, като харесам книга, отивам и си я купувам, но просто защото, когато някой а, близък човек, и дори да не е толкова близък, когато някой човек ми подари книга, по книгата виждаш как те възприема човека. Той нали, отива и избира книга, която да ти вземе и по избора му разбираш какво, как те приема този човек, как, какво вижда в теб, защото има толкова много книги, толкова много жанрове и някак си много е показателно за това как гледа човек на теб от това каква книга ти подарява. Не знам дали сте се замислили, но на мен ми прави впечатление това нещо, така че... Много благодаря. Страхотна е тази книга. Продължаваме с следващата книга. Тя вече е на модна тематика. Много разнородни а, книги. А, тази е изцяло иллюстративна. Не е изцяло, защото има историята на Прада, различни а, интересни факти. Така че това също а, много ми е интересно. Самите истории на модните брандове. Тази книга и като цяло цялата поредица на, на тези Тамес Хъдсън са. Много, много готини. Много искам да се събера цялата им колекция. Те имат нали, на Прада, на Диор, на Шанел. Даже имат две на Шанел. Едната е, не знам всъщност дали са от същата поредица, но са наредени така в книжарниците. Едната е на Карл Аграф от колекциите, на Версаче. Забравих още кои. Но тази на Прада. Prada... Много, много я исках. Тя е, може би, и най-новата им. Това са всичките колекции на Прада от 1989 до 2019. И тук наистина е много интересно да видите еволюцията на модата и как тя се връща всъщност в днешно време. Примерно от 90-те има толкова красиви, вдъхновяващи модели. Тук има историята на Прада. И с всяка колекция в началото има. Ето тук. Има разкази, които са много интересни да се прочетат. Много я исках тая книга, и много се радвам, че я получих. А, със сигурност ще се си събера и другите, и между другото, обмислям поредица, в която в този канал, а, като чета за някой дизайнер и после може да ви преразказвам, ако ви е интересно. И така, много неща ми идват, дано, да имам времето да ги реализирам тази година поне. А, преминаваме към парфюмите на първо място. La Vie Belle no Lancôme. Знаете за този парфюм, това ми е любимия парфюм на всички времена. Обожавам го. Винаги, винаги гледам да съм запасена с него, но аз достатъчно съм ви говорила за този парфюм. Това за мен е моя почерк. Другия парфюм, който за мен е парфюмът на годината. Това е парфюмът на Прада. За мен това е аромата на тази година, на 2022. Да, излезе по към края, но а, смятам, че Абсолютната сензация беше той. Страхотен, много различен от този, но също толкова много по-женствен е, е, малко по-остър аромат има, но в същото време е, остава трайно и не е, не, е тежък, защото аз не обичам много тежки парфюми, но този аромат просто много си го исках и най-накрая го имам. А, много, много. Даже ако имаше видео с предложения за подаръци, този щеше да е един от... и книгата на Прада също. Това ще да са сред предложенията. Знам, че много от вас искаха видео с предложения за подаръци, но за съжаление нямах достатъчно неща, които да събера и да ви покажа, а и пътуването малко ми оряза от бюджета, честно казано. Обикновенно, може би 70% от бюджета ми за влогмас отиваше за това видео с идеи за подаръци, а сега всичко почти вложих в, а, в, пътуването, така че не остана много, но и аз и нямах много идеи. Много исках да заснема това видео а, и повечето неща усещах, че си ги измуквам от пръстите и заради това накрая просто реших по-добре да няма такова видео тази година. Надявам се за до година да има, това ще ще да е там в това видео. Другото нещо... Мунбут. Аз имам едни такива розови. Но, за съжаление, не съм предвидила, когато си ги купувах преди много, давно, 2018-2019, мисля, че 2019, защото още бях на по-старата ми квартира. Си го купих розови тогава да ми се връзват с темата на Инстаграм, но ми предвидих, че няма да ми отиват на много от нещата и исках да си взема по-неутрален цвят, който да мога да нося с светлите дрехи, които имам, защото аз имам толкова много светли дрехи през зимата. И а, искам да си ги нося с обувки. Имам много черни обувки, но нямам светли, много, които да, да са хубави за студено време, и реших да заложа на неутрален цвят. По принцип ми се искаше бял лак, даже, даже и черни щях да си взема. Черен лак, но никъде нямаше налични. Навсякъде бяха шарени или бели, но белите са с, с тук, с черно или тъмно сиво лого и не ми харесва толкова да се набива на очите. Затова се спрях на тези, които са сивкави, не са прекалено сиви, а, нали, прекалено силен наситен цвят. Затова ми харесва, защото минават почти. Почти <сък> за по-към светлата гама към бялото. Не са бели естествено, но пък този кант тук ми харесва повече от на белите, защото е по-неутрален и не, не дразни. Така мога да си ги нося дори с черпогашник, с полички, с пухени якета, които са минали, дори сините якета, розовите якета, с всичко си отиват. А, а затова реших да си взема тези. В Fashion Days имаше намаление и си направих подарък отново. А, розовите ще си ги нося също, но исках да имам и едни такива, които са по-неутрални. Много са удобни. Ако се чудите дали да си вземете мунбутс, ако ви се струват малко груби, Стоят много сладко и с денки, и с клин, дори толкова топлят, толкова ам, са удобни. Дори някога да не е навън, да няма сняг, просто да е студено. Нахузвам ги и тръгвам. Никакви грижи, много топлят и са много удобни. Със сигурност ги препоръчвам на 1500%. Особено, особено ако ходите на ски, аз не ходя на ски, веднъж ходих на ски, ходих с тях. Уникално. Два пъти съм ходил на ски и двата пъти бях с розовите. Много, много топлят. Много ги препоръчвам. За десерт си оставих един от любимите ми подаръци. Това е от един мой ученик от танците. А, той ми е направил ето този левет ръчно направен. Чакайте, сега ще ви го доближа. Гледайте колко красива и детайлна изработка. Всеки елемент е правен ръчно. Ох. Ето така. Всеки елемент е правен ръчно и е лепен един по един. И каза, че е, е решил да ми направи лебед, защото го асоциира с мен и не е напълно бял, защото е искал да покаже всичките нюанси, които имам, но все пак е лебед и затова е решил да не го прави шарен, но да вкара и черен елемент. Колко е помислил за това, просто много благодаря. Много красив подарък. Много обичам подаръци, които са направени с старание, желание и, а, и мисъл. И затова си го оставих за десерт да ви го покажа. Много красив. Даже до сега си го държах в кутийката, за да не го щупя и сега вече ще си го наредя. Това бяха подаръците ми. А, с моето говорене, естествено, отново до видеото стана много дълго, но исках да споделям толкова много с вас. А, да, имам, както виждате, идеи за различни, разнообразни теми. Стискайте палци да успея да ги реализирам през тази година, решила съм да приоритизирам повече социалните мрежи, в частност YouTube. Защото много ми се правят видеа, много ми се говори. Искам да, ви, да си реализирам идеите за видеа, които имам много отдавна, да, да ви разказвам за различни ситуации, тип, нали, story time тези видеа, защото ми е много приятно. Виждам, че и на вас ви харесват. И много ми се иска да отделям повече време за YouTube. За това ще го избутам малко по-напред с приоритетите си тази година и а, така ще гледам малко да балансирам с залата, като там пък ще си намаля часовете в залата, за да може да имам повече време за други неща, включително и за канала. А, много, много ми беше приятно да си споделя подаръците, преживяванията с вас. Ще се видим отново съвсем скоро. Обещава съм ви видео за колата. Идва, идва. Друга седмица ще има влог. В началото на седмицата ще има влог, който ще а, събирателен от а, няколко дни мисля. А, и така, това е от днешното видео. Чао и ще се видим съвсем скоро и в новия канал. Идете да се абонирате, ще кача стори, когато кача отново друга от седмица видео с организацията за пътуването ни из Европа. Чао и до скоро!